Ние сме производител на качествени продукти за сън вече 30 години. Предлагаме матраци, легла, аксесуари за спалня или, както ние тук казваме, това са цялостни решения за сън. Половината от продукцията е предназначена за българския пазар, а останалата изнасяме в различни държави по света. Повечето страни в Европа, Близкия изток и изнасяме дори в далечна Япония. Един човек, за да бъде здрав, трябва да бъде наспан. Ако не спиш, има изключително много вредни последствия за твоето здраве и съня всъщност, т.е. липсата на съня, е причината за много болести, като диабет, затлъстяване, ракови заболявания. В това креативно пространство се създават различни иновативни продукти, технологии и услуги, които да бъдат възможно най-лесно разбрани от потребителя. Така се роди и нашата последна иновация, с която ние спечелихме награда за иновативно предприятие 2022. Матракът, който обединява ядрото с топ матрак в едно. Особеното е, че матрак е изцяло подвижен, т.е. той може да се обръща, има по-мека и по-твърда страна, като по този начин всъщност всеки сам може да определи комфорта и степента на поддръжка. Също той може изцяло да бъде премахнат, като по този начин опората става по-стабилна и съответно е подходяща за хора, които предпочитат по-твърда повърхност. Обикновено това са хора с по-голямо тегло или хора, които имат проблеми с гърба или се събуждат с хващания сутрин. Това, което също отличава матрака, е, че може да се регулира неговата височина, като има специално захващане с два ципа. Матракът може да бъде по-нисък или по-висок, като това дава две различни визии на самото легло. Скандинавският стил обикновено е с по-високи матраци, докато италианската визия е по-ниски легла и матраци и по този начин може да се регулира съвсем лесно. Здравейте, намирате се в нашето производство, цех за асемблиране на матраци. Тук изработваме всичките продукти, след като вече са подадени технологични карти за тях. Преминала е цялата иновация и единственото, което може да правим по тях, са допълнителни подобрения, които после стигат до хората и те могат да се възползват от тях. Това е нашата звезда, нашия матрак, който разработвахме повече от 3 години. Тествахме, повечето от нас, включително и аз, сме спали на него повече от 1 година, преди да го внедрим за производство. Бях включен, може би, в самото начало на проекта. Участвах изцяло в неговата разработка. Това ни е 10-та версия. Преди него се бяхме спряли на 3-та версия, която беше най-добрата, след което започнахме допълнително на база нашите впечатления от съня на 12 човека, как да се почувстваме най-добре.